Мои стихове. Любовта не си измервам в стих. Не ще те моля за любов, за песен, защото твоята е тъй позната. До мен да стигнеш, пътят не е лесен. Не ще ти определям срок, година, дата. И като всяка поетеса гледам аз звездите. Броя остатъка от дните, но не мечтая за нещо, дето знам, че не е мое. Магии аз не правя и не бая. Твоето остава твое. Любовта не си измервам в стих, нито в сладникави 2 думи, 3. Свалила слънцето за теб не бих го писала и посветила. При теб ще дойда в нощ безлунна, пък нека ме изкарват блудна. Ще си притисна, притейла дъх на любовта, сока горчив ще пия жадно, прималяла. Ще се топя в тебе цяла. Ще се изправя после и в позлата, тогава ще изгрее луната. Ще ме гледаш с луд копнеш,